започна. Здравейте хора, днес играем Майнкрафт с Dark Ninja. Здравейте. Гърл. Дете ти тя не ще се опита. Я млъкни. Сега ще бъде доста интересно. Да. Аре, Ние скачай. ще играем Skywars. Тя има премиум, аз безпремиум. Не сме в едно. А? Не сме в едно. Не сме заедно. Не сме ли? Не. Аз съм четвъртия. О. Ей, Да. аз съм соло. Няма да почна скоро. О, не дойде човек. Има 10 секунди до началото. Сега ми трябва една ендър перла и го правя. И то повлязоха в хора. Така. Аз ще направя един крафтинг. Що ще направих крафтинг? М? Аз съм много тъп. Еми знам, ама поне си го признаваш. Същото бих казал и за теб. Млъкни. Ох. Ами аз имам доста хубави неща, само ще се зарадвам и на една ендър перла. Аз се зарадвам на поне 2 айрон. Защото нямам и това. Сириас? Да. Омага. Ми късмет. Ще ти трябва. Еми той се самоуби. То вече аз няма как да взема айтеми. Ау, аз победих. Нищо не съм направил. Хора, победа без нищо да правя. Късметлия. Само ти взех до средата и всички скочиха. Ми аз съм почнала. Добре, аз ще почна една соло. Добре. Да. Какво бе? Не. Какво На има? гаден терен съм. Понякога фейлвам толкова сгадно при блокчета, така, например, че е толкова сгадно. Да, хора, я съм с налани текша, пак защото ме кефи за PvP. Искам да се абонирате за таз. Не знам името. Как така? Мишо! Знам къде живееш. Аз не знам. Ма разбира се. Ма разбира се. Къде живея? Ай казвам. Откъде да знам? Забравила съм. Бутнах един! Аз пък помня. Къде? Познай. Аз ще пусна малко музичка Не дей, моля. на клипа. После това ще си го редактираш! Това да си го редактираш! Престани да се хилиш като някакъв педофил, моля ти са. Хора, моля ви се. Не знам как го гледате. Ама ми пожелавам късмет, ако продължавате. Еми, Не се базикам. Не, честно ти говоря. оле! Така. Моля те, престани да се хилиш, вече почвам да се плаша. Тука TNT-та слушам. О, тука верно бе. Оле-ле. Е, така просто трябва да се стои трофейс. Фу! Виж. О, боже. Представям си някой да ме бутне и сега и просто аз направо ти казвам, Си сад. отскачам. Чакай малко. Еми някой вече да на средата. Ей, стир. Ами като мен, аз съм на средата, ама не сме заедно. Ей си тир. Ако знаеш какво означава, макар е. Аре, млъкни. Млъкни, това беше грубо. Браво. О, аз съм половина айрон. Наполовина. Опа, аз пък помислих, че имам честплей. Някой имал под мене, бе. Аз като шматка се качвам нагоре, той може да ме бутне, добре. Да. Аз съм с един микрофон за 9 лева. Не, няма и 9 лева.
Тук долу са се не събрали хора. Аз ще си стоя на върха най-добре. Нека се изтрепат. Serious. Няма. Serious. Какво има, бе? Честен. Фък. Ще ми се кефи да има диаманти сега. Еми, да, наистина. Нямаше да е лошо. Ама не сме в Майнплекс първо. Опа. Играем в нормален сървър сега. Не играем в мега опнат сървър. Добре, де. Той се закопава. Шартнес. Малко ти! Не псувай. Не псувай, и деца го гледат. Ай, гледай. Един съм дете си ти. И си гледай работата. Аз съм колкото теб и съм дете, вау. Не си. Пребах се. Една година. Много яко се пречаках, честно ти казах. А? Опитвам се да слагам TNT да са такова и не мога да си измъкна и TNT-то. И аз от Fall Damage умрях. Мълчи. Ще има втори рунд. Ама ти къде си? Ей си ти разпочнах точна игра. Ами аз ще почвам и аз. Ега ти Не, ще скина. ме гледаш. Не, няма да ти гледам, почвам игра. Казвам го така, тя... Точно на най-омразния ми мап. Аре стига. Айде, Ендър Перла, това не е ли просто... Нищо. Не. Не, нали? О, лава, любимото ми нещо, като някой идва едно в едно. Бе направо. Ева ми едно в едно. Чакай, аз какво направих? В плейлиста трябва си една вече песня. Защото Еми Не съм да, сигурна, като песня. интро. всичко изтрих. Ми ти си шматка. Ох. Какво да направя, че не ми се слушаше нищо. И реших малко да си поиграя с делитване. Дали? Както преди малко. Стиване. Ама Мишо, Значи- много ти се чуда на акъла, честно. Какво? Много ти се чудя на акъла. Първо ти да знам какво е Дексто. Я млъкни! Това беше много... Не го слушайте, моля ви се! Така. Алакаба! Еми, като те слушам... По начин. Не, Мишо, само като те слушам с едно котка умира, честно ти говоря. Много гадно. Ама не, Ендър Пирото ме прецака. И умря, нали? Да. Затова Защото загришнах в блока. затова повече... Там Ес. И ми даде назад, бе. Пъка на работа. Нали не си умрял? Не, но ще убия. Той е фул айрон! Хора, късмет! Убия го! Айта ми! Трябват ми айтами! Хора, Ние сме имали малко втори чест! запаме хора. Втори чест! Колко сте Сериоз! синчето. Защо? Оле. Фък. Трябва да взема айрон кит. Айтамите. Той е имал доста хубави айтами. Защото мърсиме. Да чакаш, нали? Ти си мързел. Поне се здобих с хубави... Поне се здобих с хубави айтами. Добре, защо трябва да има поне един ендърман, който да има... човек, който да има ендърман с хисхит. Някакъв. Такива. Си тих. Сериоз. Аз с какво ще се бия? С мотика ли ще се бия? Не умрях. Аре, то да ми падне! Аре бе! Няма никакъв тим. Не, то да ми дойде. Да ми дойде едно в едно. Ще му стреля с
Каквото му падне, бе. Абе, я да си гледа работа. Аре, аз сега се качвам. И ще го оправя. Аре, ми много бързо умря. Ще има ли игра, в която да се паднем двамата, кажи ми? Да. Ма много рядка. Айде! Никой не се... Еми, чухте, видях в чата как умрем. Много мазно. Защото аз убивам един и викам... Който Еми, се кача високо и умира и само някакъв зад мен ми е ликнал. И аз не го виждам само на два хита аз бях и той... ми това беше много. Ми като го слушам, наистина много гадно. Ами, ти свърши ли? Не, но искаш ли да се самоубия? Както искаш. Да. И ще ме изчакаш ли малко? Аре, бе, малко. Да. Иначе имах шанс да бия. Аре, това ще го махнам. Малко ще по... Ето ма! Ти кажа спална. Де сте го вече виждали, защото аз игра тук за последно... Мишо, ето ме! Изпитвам, защото някои имат хакове, някои файват. Мишо, Да? намерих ти фен. Какво? Намерих ти фен, ела. Спална ли бе? Идваш ли, бе? Къде? Ето ма, ето я! Ето я със синята буза, погледни го. Да. Аре, скачаме на 3. 1, 2, 3. Две? Така? Заедно сме. Добре. На мен ме лазна, както винаги. Абе, споко е. Един до друг сме. Ако останем двамата накрая... Ще се килим. Да. Кош повече точки? Аз почнах от преди 10 минути да играя, той ми говори кой има повече точки. Тапанар. От преди 10 минути. Това е... Абе, я, шът. Поне имаш ли една победа? Имам едно убийство. Не, имам 148 точки. Какво? Ми аз убивам. Аз убивам хора, Мишо, не чакам. Някой ми звъни. Някакъв тапанар. Добре, извинявайте. Защото им ми спамат, им ми звънат. Аз си Да, и сега решиха ми Аз сега ще си направя кирка, за да си направя да имат меч. Да знаеш. Да. Спамът ми да си направя Diamond меч, добре. Не бе. Мишо, аре стегни се. Аз нямам кирка. Ей! Направя. Ми да, аз си направих за това. Да взема малко. Са нека па... О, Това боже. хора, това е най-тъпото нещо. Да копая. Мразя да копая. Абе, то ти е тука на готово, бе, Мишо. На то? О! Значи добре. Ми на мен ми е така спокойно. Аре. Аз не знам къде има майрам. Ми аз си го намерих, така че Аз го намерих. отивам да направя една кирка. Добре, че не давам напред винаги, като някои тапанари ти дават само напред и изведнъж само рип. Това не съм аз и аз. Това не съм го правила, честно. Така, са диамантите. Хорите са и по-зле. What? Какво? Какво ста... Да фак! Оле, защо трябваше да си купая тъпото нещо? Защо не излезнах на клип? Еми... Вече си го изхвърлих.
Ако го убия той, ще ти взема диамантите. Не са диамантите. Тъкно взех 3 айрон и умре. Добре. Добре, вече се стегам, защото ми е писа. Стягаш. Взима. Аз просто се качвам на високо, дебна го, да почне да билдва и ще го оцела с яйца. Имам само 2 яйца, ма няма да успея. Ако искаш, ще опитвай. Ще се опитам. Ще е нова игра. Братвата на пипито на най-новата версия, ако знаеш колко е опната. Повече демидж от меча. Да фак. На кой давам това XP? Той Кой давам XP-то настрани? Аз ще чуя на кой го давам. На вятъра го давам това направо. Този ми копае по много гаден начин. Билдва да е. Ма то много масно ми изненада. Аз си почна вече си гледам минимапа. Добре, не знам какво неща, ама принцип в премиумите си гледам минимапа, ама тук не си гледам никак дори минимапа. Ми не съм виновна.